Ние ще играем Creativerse. Първо, това е нова поредица, която ще започна да играя. Заедно след това с Minecraft и... Лига и може би CS и някакви три игри, като ми пренастроят компютъра, но първо искам да си опря аудиото. Защото ми е малко... Така. Така е добре. Играта е подобна супер много на Minecraft, но само блокчетата. Всичко друго е различно. Може би съм играл съм около половин час играта, даже може би по-малко. Вау, как скочих така, не знам. И знам как да събирам ресурси само това горе, от друго нищо не знам. Така, сега не пуска, направих, нали, свят, който в момента е 8.39, е така е времето. Там горе са посохите, само да разкарам това. Нали, изток, запад, север, юг. И там, къде се намираме, Форест е, в момента е 61 градуса по цел... Не, това по Рихтер, не знам, както и да е. Тук отдолу са ни живота е и това и имаме няколко неща. Това с което взимаме прахосмокачка, с която взимаме нали, някакви ресурси. И получавам някакви ачивмити, че взимаме дърво. Сега събра малко дърво. Опа. Така. Също имам и, нали, меч. Нещо с което да се бия. И това е много интересно, тая къща. Защото, ето така, това е нещо като къща. Защото това е къща, която ние ще построим в някои от епизодите. И най-вероятно тук ще живеем първо. Но сега ще го взема. Така. Ще оздаде той епизод може да захваним да построим къщата. Първо. Но... Натисни ме това с мини. Тук мой слагам и брони и такива неща. Има и магазин, който е нали извън самото. Това тук му им за пари може си купим някакви конси такива глупости. В ние го правим. Има и крафтинг, където може да си крафтим различни неща. Нали, тук врата, можем друга смокачка. Меч и всякакви там неща. Така че в този епизод мисля да си направим къщата и в следващите ще видим, нали, все ще експлорваме и ще правим тия другите неща. Така, сега ще поставя това. Нека видим какво ни трябва. Трябва 33 дърт. Грас, не дърт. Грасто същото. Една врата. Трябва ни това. Е. What? What the fuck? Track materials. I can understand what activate. Аха, what? Знаеш, той ни показва какво, къде да слагаме. Окей. Okay. Добре, сега отиваме събираме грас. Първо. Трябва ни 30 грас, ама тук ще сме на това хълмче, така че... Ще го събера някакъв... И прежде се появяват също... О, там е подарък. Също гадни неща, както в Майнкрафт, нали някакви тапанари, дето искат да наубият. Я, фа... Опа. Аре. Което имам, което няма нищо интересно. Трябва да се бъде 30 игра сега. Така...
Надявам се ви хареса тая игра, поредицата, защото ще има клипове. И много искам да се преинсталира най-накрая компютъра, който ще е след много година, за да може да снимаме на други игри. Де само на тия, които не ми лагват. Сега, имам 29 още малко. 31 или 33 не трябваше. Сега, добре, сега имам колко други не трябва. 33 имаме. Трябва ни такова дърво. И също, ей там има нещо. Също ще направим някакви пещера, откъдето ще копаме, нали, всякакви ресурси под земята. Които всъщност са баят доста и има много яки неща. Така че. Там да отида го взема. Ай, трябва ни е такова. Аз не знам, аз имам. То май не трябваше по-малко. Ай, не знам, ще. Тук 12 ни трябваха, май. Не знам, забравям вече. Днес е късно и сега е късно и забравям, когато трябва да събирам. Така, утре също, може би, че няма да има клип, защото заминавам за на почивка до 3, 2, 2 май. На 2 се прибирам, така че тогава ще има. Така. Днеска реших да няма на лига. Всъщност може и да има на лига. Ще видя, но ще има сигурност това, този клип е на лига. Ще видим дали ще имам. Окей, имам тези двете. Трябва ми. Не, имам тези. Имам три. Трябва ми. Това е. Еш, това е това. 40, 37, 11 и това ми трябва. Окей. Значи ми трябва това малко. Така. Офариде. Тя не забравя 43 такива. Играта е много интересна. И надявам се на вас ви харесвам. What? О, нищо лагна. Така, айди. 43, нали? Да, още малко. Окей, сега ми трябва ти от това. Това колко ми трябваше? А, то там горе пише. Трябва ми 25. Добре. Той го събирай сега. Имам 13, 14, 15. 16, 17, 18. О, стига е. Фак, о, май, стреснах се. Паднах някъде. Ариде. Ай, още едно. Окей, събрах. Така. Трябва ми 4 торча, процесор и врата. Какво? Какъв процесор? Я да видим сега. Така, имаме повече неща. Може би трябва да го крафним. What? Ето процесор. Трябва ми лиани и камък. Това, ако ми трябва да се направи друга посмокачка, ляна и такова гъби. Просто направя по-хуба просмокачка и тогава ще взимам, ще направя процесора.
гъби. А, добре, тук има гъби. И както виждате, тук има пещера. Който ги виждам супер яко и тук има... What? И виж колко яко. Нищо не се види. Защо нищо не може се види, не знам дали е яко. Както да трябва да ни ляни. Това става ли? За ляни. Ни. Окей, сега откъде ще взема ляни. Ха. Може би трябва да взема това. What? Чакай, какво взема от това? А, добре. What the fuck? Добре. Откъде трябва да взема тия ляни, бе? Това ли трябва да е сега? А, файнс, да, ето това е. Трябва да ми... Не знам колко ми трябва, че взема и толкова. Окей. Така, явно тук ще се заселим. Имаме пещерички, така че всичко е наред. Така, крафтвам това. Ето вече ни е, нали... Апгрейд на буклука. Обаче пак съм намалял малко. Звука ще ми е много силно на мен. На вас не е толкова силно, ама... така, не. Трябваше ни процесор. Не. Да, процесор. 800. Опа. Така, там някакъв имаше пещера, сега. Може би от там, тук трябва да вземем стоун. Кой ти? Дърт. Стоун. Вот, аз нищо не виждам. What fuck you? Това изобщо съм готов да бия каквото и да е било в момента. О май гад, колко им трябваше. Аз имам пет още малко. Искам да мога до края на деня дали да... Ам къща да мога да... А това при малко бяха гадините, нали, които ще са... През нощта идват. Така че аз почти съм... Ох, помислих, че съм от тълно вече. Така, 6:30 е в момента. Така че я мога да направя процесор. И тук имам някакви други неща. И трябва... дърво ми трябва. Така. И какво друго ми трябва, значи... Врата. Сега този процесор мисля, че трябва да го поставя, за да мога да направя врата. Май. А не, вратата са крафт, ще отиде тук. What? Forge. Always been the... Finally my... Кое е това? Beeswax. Това откъде ще го намеря? Окей, няма идея това откъде ще го намеря. What? Не. Как се прави това?
Окей, това не тази врата няма да правим сега. Така че тя не тя мост торч. 8. Окей, сега така, нека да видим. Activate. Така. Е, сега трябва да стрима. Окей. Сега ще видим как ще направим къщата. Окей. Може би тук ще трябва да сложа някакъв пот. О, бързо, бързо. Така. Поне трябва да имаме и тук малко, поне да съм сейф. Така. Мисля, че съм сейф за... А, тук не е да слага, защото... Дадем се пак някакво място. Сега ми трябва това. И какво? Разбрах. Добре, добре, разбрах. Така. Все пак трябва да слагам ето тук. Така. Не там. Тук, тук, тук. Тук, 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 тук. Така, така, така. Тук. What? А то са торчове, да. Окей, там ще трябва да стоим процесора явно. Nice. Така аз мога да го сложа. Май, не, то стана отвънка. Къде си? Там, така. Махай са, не. Оф, тук аз мога да дърво, фак. Ще трябва го разчистя, не знам. Да, малко. Пречи. Не, не чуем така. Това трябва да слагам така. Тук и тук. Арем. И да проявява дърво. Та това е интересно, че ни казва как да го правим. И може би после пак ще правим тия къщи, но няма с така да ни казва. А сега тук. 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 Така, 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 така. Лад, не достига едно. Ще събера още малко. Айде още малко. Е, там видят тия неща. Нямам врата, така че не мога сложа. Окей, ще сложа това така. Да, е тука. Така, найс. Nice. Сега ми трябва това... Ще го сложа тук. Плантове. О, виж, коя кой ни бето. О май гад. Ох, чакай да малко да падна. Ах, фак. Тъпи. Окей, така, така, така.
Така, мисля, че къща ни е готова. Да. Юпи, така. Къща ни е готова, което е най-студът своим торчове. Уау, колко е яко. Много уютно. Така изглежда 8 тая къща. И това може... The cornerstone is active. You can plug this cornerstone. Ага. Ако го... Ако натисна deactivate, какво ще стане? Окей. Това няма го махам все още. След тук ще стане това. Така е, но ако това е... Кво ти? А това е... Ето това. Не тук. О май гад, са много просто е. Аре. О май гад, колко съм прост. И какво сега не мога го махна? Е, бах. Но съм... Ма нещо, то пак ми... What? То пак ми показва май, че съм го направил, нали? Нищо да ясно, нали, все пак го имам тук, той е тук, така че... Никъде тук, кое още имаме да правим, имаме... Ма това няма да е за този епизод, съжаление. Ми някакви неща, които се крафтват под много страна. Имаме масичка, врата, която... Това е Forged... А това откъде, не знам идея, от нямам откъде се намира. А, това се намира от... Значи, все пак това се намира от... някъде от двънка се намира това, така че няма да е толкова трудно за намиране. Кому правя в този процесор? Не знам. Имам такъв меч, който няма на дърво си крафна супер. Имаме някакви екстрактори, форч, такива печки, някакви супер други неща, не знам, идея нямам как се правят. Така, не знам, я вероятно страница ще стане, нали, ден, а тук трябва да сложа явно торч. Не тук. Така, така. Някъде друга да трябва да слагам торчо. Може би тук отзад. Не. Да взема нещо на дърво. А, може би това е нещо, което ми трябва за... Да, и това ми трябва за... Вратата, окей. Готови сме с къщата. Ето вратата. Крафт. Найс, nice, така. Сега слагам тук. О, супер, найс. А, не искам така с отваря, искам се отваря от другата страна. А ако слага така... Пак се отваря супер яко. Окей. Я това искам да го махна. Deactivate. О, не, така е гърнал гън. Добре. Значи така ще, няма значение. Така, това ще е епизода, това ще е епизода. Ако ви харесва, дайте под лайк. Ако искате още такива клипове на Creativerse, се абонирайте и до следващия път. Чао!